Представяме ви OrderFlow, услугата на мрежа Nect, която прави обработката на поръчки в Shopify лесна и бърза за всички планове. OrderFlow добавя алтернативен чекаут, в който клиентите могат да въвеждат лични данни и фирмени данни, да избират за доставка офиси на най-популярните куриери или да въведат адрес за доставка, да приложат кодове за отстъпка и да изберат метод на плащане. След това потребителите се прехвърлят автоматично към стандартния Shopify чекаут с вече попълнени данни и остава само плащането. С OrderFlow можете да генерирате до 200 товарителници и етикети наведнъж, автоматично да проследявате пратките и да обновявате статусите на поръчките, да генерирате и изпращате фактури и електронни документи съобразени с NAP, да проверявате клиентите за некоректни поръчки и да експортирате данни за аналитични и счетоводни цели. С OrderFlow спестявате време, намалявате грешките и подобрявате клиентското преживяване в Shopify електронния си магазин. Започнете още днес и направете Shopify магазина си по-ефективен. Повече информация можете да откриете на orderflow.net.